Къде ми е, бе? Това е. Да? Чакаме ги тук. Госта. Те си тръгнаха. Те слезли и ще ви покажа. Ето. Ще слеза. Ще ви покажа гостите. Гостите се тръгнаха и ето го БМВ-то. С това БМВ ще ходиме там. Да пазаруваме. Ето я Йоана. И сега влизаме надолу. Ама гостите си тръгнаха. Не знам къде отидеха. Ние сме тук. И ще чакаме. Отивам си. Ето. Тук. Имаме тук. Виждате ли? Ето там гробищата. Да, Виждате ли? коробища. Тогава ги видите навънка. Готова, аз ги показах, ето. Един от тях умряха. Там точно дома. Ама има едни пилета. Готово. Пилетата са някъде. Не знам къде тръгнаха. За ядене му. И тръгваме. Значи правя видео. Няма да ви показвам. Да. Не, трябва Начо да ти направи. Начо ми го направи на мен. На втория, на първия, а тук е втория. Ето там тук. Виждате ли? Ето. Бой тати. При мен е. Видео. Тръгваме надолу. Тръгваме. Папа, тук. Буклук. Тати, тук има някакъв буклук. И тръгваме. Ето го. БМВ-то. Ето, отзад. Два спуха. Ето. Ако не вярвате, джантите късат колата.